Площадката е кръгла, терена е зелен. Защо Левски е вашия любим отбор? Е, ние сме махалата подуване и от малък с моите подуански хашлаци герои следяхме какво се случва на Герана. Това е моят детски махленски любим отбор. Какъв ви е всъщност първия спомен така съзнателен от Левски? Имахме един гумаджия долу, който следваше отбора с един москвич син. Ходеше насякъде след отбора и той така най-много ме запали. Баща ми, Бог да го прости, ме водеше на мачове. И така, от малък, Левскар. А правили ли сте нещо штур за Левски? Е, какво по-штуро да се дигнем на автостоп и да ходим да ги гледаме в Стара Загора, примерно, и да ни спукат отбой там. И ченгетата да ни бият по стадиони. Даже имам една песен, в която се пее по мачове и по купони. Агитка славна предвождаше той. И много често ченгетата ни спукваха отбой. Как може да се свърже футбола и музиката като емоция? Прилича ли си по нещо? Ами винаги съм смятал, че да си почитател на Левски е също като да си почитател на Лед Цепелин в ония времена. Гунди и Котков, онзи интелект, оная красота, уния 7 на 2, това беше една епоха, която това не беше някакво докосване до свободата. Това беше нетолериран отбор. Това беше отборът, който е кръстен на най-свободолюбивата личност в нашата история. И за мен свободата и рок-н-рола са едно и също. И тогава, в уния времена, за мен беше рок-н-рола и само Левски. Само Левски. Знаеме всички една популярна песен само Левски. Много левскари я знаят. Тя се въртеше дълго време и преди мачовете на отбора. Е, не, това е песента, която аз измислих, когато след онзи 7 на 1 94-та година, когато имаше едно така имаше един възторг в цялата държава, имаше един един подем в български футбол изобщо. И тогава се вдъхнових и тогава пак така Левски си беше унеправдан. Пак си беше... за мен Левски винаги е бил нетолериран от държавата. И аз до толкова се затрогнах, че им подарих тази песен. Отидох и на касетка тогава им занесох на Герена. Казах, здравейте, аз съм Васко Кръпката. Не знам дали не знаете или не знаете, това няма значение. Ето ви една песен и ми я подарих. Така, не съм привърженик на това, дето хората ходят да се бият по стадионите. Футбол е заместник на войната. И аз имам приятелите с Акари, с които си спориме с усмивка, но някакси не мога си представя емблемата да ти е червена по футболчка. Това е ужасно. И някакси се радвам, че за мен Левски си е така нашия представител към света и към Европа, защото Левски е, Васил Левски е конвертируем. Той е световен гений. И защо аз вярвам, че духа на Васил Левски живее в част от българите и точно тези българи са ми интересни, в които живее духа на свободата. Миналата година Левски чества 100 годишен юбилей. Вие се включихте в такава в тържествата като емоция, като усещане. Какво беше? Ами, да излезеш на един стадион да свириш, това е страхотно. Аз съм свирил по стадиони. Много ми хареса това, че феновете са си фенове, каквото и да става с отбора, феновете са си фенове, така че аз съм с тях. Отбора, къде, каквото иска да прави, аз съм с феновете. Ред на мисли предстои сега едно такова събитие, юбилеен матч с шведския Йор Горден, посочи 50 години от участието на Левски в евротурнирите. Защо са необходими такива събития за един привърженик, без значение дали е популярен или не?
Трябва ни нещо, което да ни подига националното самочувствие и ни трябват истински герои, не измислени герои, които никога не са ме касали. Мен ми се иска, като ги гледам, да се гордея с тях, с това, че съм българин и с това, че съм лъскар. Искам да ги виждам по мои концерти, не само хора от начало ги да играят кючеци и позори. Така че се надявам лека по лека да се изчистят тия неща и да имаме наистински нефалшиви герои и в спорта, и в музиката, и навсякъде.